Здравейте, уважаеми приятели! Аз съм Таня Георгиева, а вие гледате предаването Фолклорна трапеза. Днес по-голямата част от предаването ще мине в разговор с нашия гост. Представям ви доцент доктор Иван Лазаров, ръководител на катедра Стара и средновековна история в Историческия факултет на Свети Свети Кирил и Методий, Великотърновският университет. Здравейте и добре дошли при нас. Добре заварил и добър ден на вас и на вашите зрители. Причината за вашето гостуване са познанията ви и изследванията, които правите, свързани с българската средновековна кухня. И аз, предполагам и нашите зрители, сме любопитни да узнаем как след толкова столетия се възстановяват ястия, които са приготвили средновековните българи. Трябва да ви кажа, че това е основен проблем при проучванията, защото ние се стремим като професионални историци да възстановим максимално достоверно вкуса на средновековието. Всъщност, единна средновековна кухня няма, както и в наши дни имало различни течения в храненето. Диетите също са били познати през средновековието. Плюс това, в различните векове хората са имали едни или други предпочитания към изобилие на месо, да речем, или пък към растителна храна. Затова трябва да имаме предвид и нещо друго, че кухнята ни постепенно се формира и се променя през вековете. Когато идват славяните и българите тук на Балканите, те не са имали кухня в този смисъл на думата, в който днес ние разбираме това. По-късно, когато отсядат, започват вече по-трайно да се занимават с земеделие, търговия, занечисто и така нататък. И под непосредственото влияние на Византийската империя, по-изисканото отношение към храната постепенно навлиза и това формира вкуса на българското средновековие през периода 9-11 век. От 11-12 век насетне, вече българите, като достатъчно цивилизован народ, имат свои собствени предпочитания и те се различават от византийците, като например византийските автори, които са посещавали България, с удивление отбелязват, че българите не обичат риба и не я приготвят. А дори когато се приготвили риба, тя била речна, докато самите ромеи, като народ, който пътува по моретата, предпочитали морската риба. Така че през средните векове ние възстановяваме кухните на различните периоди по различни начини, като единът от най-важните, това е археологията. И то археологията на селата, археологията на градовете, откъдето се черпи най-добра информация. Странно, но обичайно за археолозите и за историците, че основните информационни носители, в кавички, идват от буклукчийските ями, тъй като там са изхвърлени остатъци, отпадъци и по тях, например, по структурата на костите, по видовите кости, по начинът на обработката по костите, също можем да възстановим готварските техники и технологии. Плюс това имаме описание на крайни продукти в различни източници, било то латински, византийски, български по-рядко, сръбски. И тези крайни продукти също подсказват как те са били приготвени, защото при определени продукти си има типични техники, които не могат да се заменят. Тъй, че едва в края на 14 век имаме записани няколко рецепти. В цяла Европа е така. И от тези няколко рецепти можем да възстановим това, което е било, и да
кажем, че това е реалният вкус на средновековието. Всичко останало, да. Кои са тези рецепти? Може ли да ги споделите с нашите зрители и от кои региони точно са? Пак ще го повторя, силните влияния идват от Византийската империя, дори и приготвянето на хляб, което днес се смята за традиционно за нашите земи, е дошло от Константинополската империя. Българите до към 9-10 век повече каши са употребявали, и то по най-елементарен начин, но, например, имаме описание на един пир, който бил даден за български пратеници през 10 век в Влахенския дворец, и там авторът ни е оставил свидетелство за това, че когато българските пратеници се хранили, те получили няколко вида ястия, но последното, което било гвоздият на програмата, бил печен овен, който бил цял, и готвачът, след като го разрязал, от него излетели ята връбчета. Сега, дали това е истина или не, но не знаем точно, но това описание не може да бъде съчинено просто така. От 14 век имаме описание за приготвяне на риба, имаме описание за приготвяне на рибен сос, който много прилича на днешните китайски рибени и изобщо азиатски рибени сосове. Имаме описание за пиле, което се е приготвило аламинут и е много вкусно, между другото. Отваряме една скоба. Почти всички тези рецепти аз съм ги изпробвал лично в къщи и ги приготвя. Моето семейство е живо, което означава, че те имат много добри качества. Други подобни рецепти имаме за гъби, които са се приготвили, и то горски гъби. Също така и за заек. Традиционно, защото особено през 13-14 век ловът вече е бил спорт и любимо занимание на аристокрацията, и приготвянето на дивеч се превръща в гурме. Yeah.
какви зеленчуци, зърнени култури, местни продукти, какви са? Да. Ами, това е една огромна тема, между другото, защото, както вече казах в началото, вкусовете се променят. В зависимост и от географските, и от климатичните, и от стопанските условия, и така нататък. Но общо взето, на трапезата на бедняка преобладава растителната храна. И то, това са предимно лук, ряпа, зеле, моркови, пащарнак, целина. И тези растителни продукти... грах, пропуснах да кажа. Нахут също се е внасял от Тракия, от южните райони. И дори имаме едно много интересно описание за това, че в България имало ниви с грах, които обикновено се разполагали по бреговете на реките, така че да може естествената влага да помогне за растежа на това растение. И отначало в селската кухня особено, там тези зеленчуци се използват по най-обикновения начин. Варят се, добавя се жито, грухано жито или булгур, или брашно, но то е грубо брашно, не е бяло, фино брашно. И след това се консумират тези неща, като и солта, и захарта са били много редки гости на селската трапеза. Но едновременно с това знаем, че при поводи в селата се е консумирало в огромни количества месо. Така, например, в старобългарския разказ за чудото на свети Георги с Българина се описва как този селянин Георги, който бил привикан във войската на княза, е дал курбан в кавички за своето здраве и заклал две телета, 10 овце, 10 прасета и неизброимо количество птици. Значи, можете да си представите какво ядене е било, за да може само за изпращането да се приготви толкова много храна от тези животни. На връщане той е дал същия курбан. Така че има случаи на преяждане, но то е спорадично, рядко. Обикновеното население, например, в Търново, много се е радвало на царски сватби, на кръщенета, също така на члена на царското семейство, защото тогава царете давали за целия град пищни трапези, които продължавали по няколко дни. Тогава също и обикновените хора в градовете преяждали, но трапезата никога не е страдала от излишество на обикновения българин. Но пък в същото време е била с продукти и с храна, която е била качествена храна. Точно това е най-отличителният белег на продуктите от България. И това е съвсем точно описано от западни пътешественици или участници в различните кръстоносни походи от 11 век до началото на 15 век. Значи, те с удивление отбелязват изобилието на храни в българските земи. Второ, отбелязват качеството на тези храни, защото в бедна и полуварварска Европа през средните векове такова нещо не е било познато. Там и климата, и условията не позволяват да има такива добри храни. На трето място отбелязват, че храната е била много ефтина. Тук те просто се отчудват на това нещо. И тук ще отворя една скоба. Значи в средновековието в Западна Европа дори и благородниците ценят твърде много месото и затова те го едат и полуразвалено и за да прикрият неговия гаден вкус, употребявали огромно количество подправки. Докато тук в България основно преобладава прясното месо и разбира се през зимния период има и тези осолявания,
съхранение по различен начин на различни видове меса. Вървим така, разговора ни върви естествено. Казахте подправките. Кои са били най-характерните подправки, използвани в този период? Значи имаме два типа подправки. Едните, които ги наричаме сега билки, зелените треви, и които са местни. Те са описани, това е много интересно, в една селско-стопанска енциклопедия от 10 век, която е преведена и на български, защото аграрните умения на българите постепенно се подобряват. И тук са се гледали, имаме див лук, или левурда, както се казва, имаме див чесън, има аспержи, има карфиол, има зеле, освен това има магданоз, копър, целина, чубрица, всички зелени подправки, които днес ние познаваме, са били в употреба и през средновековето. Освен това, от изток, от далечната Индия и от Китай, също са се внасяли подправки, защото вие знаете, че по пътя на куприната и по пътя на подправките вървят огромни количества подправки, които се изнасят от Индия и Китай. Те печелят много, разбира се. И Византия е разпределителният пункт. Под византийско влияние, разбира се, по-заможните са получавали и шафран, джинджифил, карамфил, бахар и всички звездовидена на сон и всички останали екзотични подправки. Черен пипер, пропуснах да кажа. И някои лютиви неща от изтока. И се е смятало за особено изискано, ако те се употребяват също в по-големи количества и по-остри вкусове да има храната. Но пак ще го повторя, всичко това е било достъпно за по-заможните. Разбира се, шафранът, например, който днес се смята за най-скъпата подправка, тогава е бил сравнително евтин. Така че и занаячи, които са по-добре платени, са можели да си го позволят. Но в селото основно с местните зелени треви. Оттам идва и народната поговорка. Хванахме се за зеленото. Зелено. Преди малко споменахте за войниците, за това, че са хранени обилно, когато са изпращани на война. Интересно е, че са ги изпращали с курбан и са ги посрещали с курбан. Но това е нещо, което идва от езичеството. Как се връзват нещата с вярванията в православната църква, с тези езически обичаи? Защото и днес знаем, че се правят курбани за здраве. Да, разбира се. И винаги съм казал, че православната църква е много адаптивна към различните времена, поверия и етноси, които населяват, защото тя е надетническа, тя не е ограничена в рамките на един етнос или на една държава. И бидейки универсална църква, тя разбира, че няма да може да спечели умовете и сърцата на хората, ако се противопоставя на техния ежедневен бит, на веселието им, на тъгуванията им, ако щете, на погребенията, на ражданията, на семейните им традиции, обичаи. Затова църквата постепенно ги всмуква, както се казва, и ги превръща част от своите ритуали. Например, клането на прасета идва по Коледа, когато е студено време, и тези традиции са завещани още от езическата епоха, защото свинското месо не е трайно, особено през по-топлите дни, и то трябва да се обработва през най-студените дни на годината. Освен това, например, жертването на животните е част от сделката в кавички, която е правил обикновеният човек с най-различните божества. Тоест, Господи, или Перуне, или еди кой си, давам ти, жертвам ти едно агне, моля те да ме запазиш живота. След това, когато се върне, Перуне, благодаря ти. То е много силно вкоренено тази сделка,
с Бог Пазителя, и затова постепенно това преминава и у християнската църква. И затова виждаме такива курбани по Богоявление, по Димитров ден, да речем по Петров ден също така. И най-силният курбан е Илин ден, защото той е прек преемник на древноязически обичай за грамовержица Зевс и почитането. Илия, свети Илия, е грамовержец също и затова най-силните курбани във всички краища на България се правят по Илин ден. Загърмя Боже, сега малко повече за отношението на средновековния човек към храната. В какви съдове е готвено, да. Какви са традициите, как са се настанявали на около масата? Да, отново ще подчертая тази непрекъсната промяна, която има, но понеже естеството на днешната ни беседа е такова, че аз не мога да и не трябва да задълбавам в подробности, научни подробности, ще обобщавам. Първо, естествено е, мнозина смятат погрешно, че винаги се е готвило в метални съдове. Това не е така, защото металът, желязото особено, е било много скъпо през средновековието. Не можеш и от мед да се направиш съдове, защото медта се използва за приготвянето на монетите. В края на кръщата това е платежно средство, да, и е скъпо. Основно са се правили керамични съдове с най-разнообразни форми, които са били много добри. И тази прекрасна кухненска посуда е била използвана най-рационално. Ще ви кажа, например, че за пържене също се използва на открит огън на огнище керамични дълбоки съдове, които днес наричаме тигани, и те си има особена техника на загряване, постепенно трябва да се засилва огъня, но в тях пърженето е много добро. Апропо, отварям една скоба. Някои погрешно си смятат, че пърженето се появява по-късно. Археологията доказва, че всички готварски техники, които днес се практикуват като задушаване, печене, варене и пържене, са били познати в средновековието. Освен това, открите от наши археолози в източна България, край град Бяла, Варненско, един съд за готвене на пара. Значи, той също е уникален. Второ, трето, имаме съдове за
поддържане на топла храна. И те са много интересни, че също са дебелостенно, но отдолу са направени така, че да може да се постави под дъното жарава и този съд се поднася на масата, за да могат хората винаги да имат топла храна. И това се среща не само в двореца на царя или в замъците и дворците, крепости на болярите, но и в градските центрове и има масова тази керамика, кухненската керамика. Освен това, хората също са използвали най-разнообразен набор от чаши. По най-различни форми са били правените, от най-евтините, които са без глазура и без никаква украса, до най-скъпите, които са буквално казано произведения на изкуството. Дори нашият колега, археолог и изкуствовед Константин Тотев, откри една чаша, вероятно в кръчма е била тя, която е била счупена и на дъното й пише аз пих ракиня на празника с тази чаша. А тя е с графитъл. Керамика, това е най-добрият вид керамика и той се смята за луксозен вид керамика. Дървените чаши, дървените нощви, също за приготвяне на тестото, дървените бутала за маслото, съществуват в традиционната ни култура и археологията показва, че от едно хиляда годините, и много повече, понеже са заимствани от езическата епоха и от времето на Римската империя, тези домакински пособия не са се променили. Много консервативни са, защото са удобни и евтини. Ритуалите при поднасяне на храната, има ли разлика, то естествено, че има при аристокрацията и по-обикновените хора и каква е тя? Значи, има наистина различни ритуали, като сред обикновените хора ще направя разграничение между мирените, т.е. светските лица и монасите. При монасите задължително всяко хранене започва с молитва и благодарност към Бога. Готвачът тогава се нарича магер, от гръцки буквално магер. Е заето, да, или сокачи, също се нарича на старобългарски, и той е човекът, който разлива по чин храната и едва след като всички са получили своя дял, тогава се започва храненето, след като са отправили и молитва към Бога. В светските, при светските лица, молитвата също е задължителна. Винаги най-възрастният член раздава храната.
като това е знак за патернализма, т.е. за това, че бащата на семейството е главният, отговорният, старейшината и всички останали му дължат почитание и не могат да започват да се хранят преди него. Значи, погрешно се смята, че тогава, когато се поднася храната, се слагала една голяма купа и всичките с дървените лъжици си гребят от тази обща купа, така както е описал Иван Вазов тази приятна сцена. Но голяма част от съдовете са правени от дърво, а то не се съхранява и поради тази причина не са достигнали до наши дни много такива чинии, както днес ги наричаме, но в аристокрацията вече там нещата са по-различни. Съответно, ежедневното хранене е по-различно и то не е съпроводено с определени ритуали. Спазват се едни и същи ритуали, каквито има при монасите, каквито има и при обикновените хора в града и селото. Но при тържества, когато се организират празненства, тогава се вижда същинската роля на храната и оценката за храната, която дават хората чрез ритуалите. Например, знаем, че в езическа България владетелят, ханът, е седял на подиум на ниска масичка и пред него е разположена храната. Всички останали негови хранени хора и са трапезници, както и гости, ако има делегации, са сядали по старшинство на дълга маса, която е по-ниско поставена и всеки минава покрай владетеля, той отчупва от храната, от месото, от хляба, подава го и след това по негов знак се започва пак хранене, като той отново е първи. При владетелите, естествено, голяма роля играе епикерният. В християнския период епикерни е гръцка дума, титла, която се дава на организатора на царското хранене, на царските пиршества. Буквално означава чашник. Но чашникът е много влиятелен болярин, който знае интимните особености на своя владетел, неговите предпочитания. Така че от епикерния зависи качеството, количеството на храната и най-важното да се следи да не бъде отровен владетеля, защото в средновековието това не са редки често случаи. Срещено, да. Много често.
Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 14-то издание на фестивала ще се проведе от 15 до 25 юни 2018 година в Царево и Китен, България. Организаторите очакват за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! Образци от съкровищницата на европейския фолклор. Класни и завладяващи изпълнения. Приятелска атмосфера. Възторжена публика. 28 юни, 8 юли 2018 година. 10-ти юбилеен европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Несебър. Курортен комплекс Слънчев бряг. Бургас. Поморие. Свети Влас. 10-тото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъде приятели чрез фолклора. Уважаеми приятели, в следващото издание на фолклорна трапеза ще имате възможност да чуете и втората част от разговора ми с доцент доктор Иван Лазаров, ръководител на катедра Стара и средновековна история в Историческия факултет на Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий и изследовател на средновековната кухня. Сега насочвам вниманието ви към репертуарите на женската и мъжката група за автентичен фолклор от граждански гласове от санданското село Лебница. Певиците и певците от този състав днес ще бъдат главни герои в рубриката «Етно-находка». Изборът ни не е случайен. Съставите от Лебница правят впечатление на познавачите и с песните, и с носиите си. Запознайте се с представителите на Благоевградския край и неговия фолклор.
ви помоля да се представите. Димитър Мечкаров ще казвам. Калина Стаменова, от Солебница сме. Какви впечатления събрахте от шампионата като цяло, от атмосферата? Ми само положителни емоции, впечатленията ни са много добри, доволни сме от това, което видяхме, само което добър. Чухме и което получихме, естествено. Хайде да представите състава, от кога датира той? О, той е дълги години вече. От 60-та година сам се водя, но читалището по едно време се позакри, след това те първо го открихме, сега се водим от 2008 година на сам читалище. Все автентични, огражденски песни. Ние съм от подножествен плен на ограждане. Доля Петришко, Санданска. Какво е характерно за вашия фолклор? Ими най-вече жатварските песни. Те са така, са се използвали по време на жътвата и сега ние ги, така да се казва, преповтаряме. Каква мома видох мале, каква мома видох, каква мома видох мале, богорна мала, на дроме се наламалеле, вино да продава. Е вино то, арно малеле, е вино то, Арно малеле, е момата арна. Иди мия, искай малеле, белки мия дада. Ако не я, дадат малеле, сам те си, ой да, право те и речам малеле, речам емна, речам. Не съм дошел, моме мариле, не съм дошел, моме, не съм дошел, моме мариле, вино да ти пия. Най съм дошел, моме мариле, край теб да се свия. Малко да те гунка момеле, малко да те гунка, малко да те гунка момеле, много да те сунка. Малко да те гунка момеле, много да те сунка. Костюма на жените е много интересен. Личи си, че доста от елементите по него са автентични. Нали така? Да, да, да. Те са автентични носи, които са се носили преди повече от 100 години, 100, да кажа. Да. Как се казвате? Славка.
Баба Славка се казвам. Разкажете ни за костюма на вашето село. Костюмите ни са много отдавна. Специално за този костюм е това и това. Те са простребрени и ми, че са много стари. От моята свикърва е била 97 години, когато почина, а те са от майки. От майки на нея. И фактически над 150 години. Е, това се казва рихте, това са пазви, това са ръкави, китни ръкави. А това е прегач, алин прегач. Едно време го казва прегач и така си го казва ние по нашия край. От вълна? Да, от вълна шарен. А на саята е от тъкано платно, домашно платно правина. Кошурите също не са от тъкано платно. Какво се е правило платно? От памук. Гледал ли се памук по това да, време при вас? Се гледаше преди, когато беха частно. И сега пак много, обаче не се гледа памук. Друго се гледа. Други култури. Да, домати и краставици. При нас е зеленчук производство. Зададе се, а не зададе се, душо, зададе се. Песните на ограждански гласове приключваме за днес, приятели. Отново ви напомням, че в следващото издание на Фолклорна трапеза ще можете да чуете продължението на разговора ми с доцент Иван Лазаров, който ще разкаже още много интересни неща за средновековната българска кухня и ще издаде рецептите на своите любими средновековни ястия, лично изпробвани от него. Ще бъде интересно, гледайте ни! За днес от мен, Таня Георгиева и екипът на Фолклорна трапеза, довиждане!